Привет на всички, здравейте и добре дошли в следващия епизод на Steel Rising. Продължаваме точно където приключихме миналия път. Да видим какво следва от тук нататък в игричката. Приятно гледане желая на всеки един от вас. Надявам се, че ви харесва играта. Сега... Продължаваме. Sages. Тук ми марширува долу някъде някакъв тарикат. Ама не го виждам. Аха! Това се оказа, че било Феликс, уважаеми зрители. Така са го кръстили Феникс. Не сте познали. Да си изгасиме. Така, ангард, маняк. Победихте. Та Феникса се взривява като останалите котки, които се оказаха, че са тигри. Камикадзите. Така. Прожана съм. Така. Трябва да намерим чекпоинт, между други. Сигурно се надявам да открием. Добре. Понеже тук няма къде да ходим, нали? Няма къде да ходим. Още един такъв така. Сталкер. Не го видях откъде падна, но обикновено те атакуват така в гръб. Тук може ли да го... А от тук е блокнато, добре. Продължаваме сам. Продължаваме сам. Mm-hmm.
Електрически. Някакъв. Така. Добре, че не е такова по друг начин. Добре. Тук сме някъде покрай реката. Ей, красота! Уважаеми зрители, мрачния Париж. Ей, там има някакъв робот покрай реката. Добре. Идваме насам. Чекпоинт. Търсех чекпоинт, намерих си чекпоинт. Уоу! Тук е много резко кацин. Вижте колко сме готини така отблизо. Пръстена на кой? Чакай бе, чакай бе! Я, ето готова бе! Аби! Григори! Намерихме те! Жив си! Което е добре. Your friend on Place Saint-Marie informed me of your intentions. Alas. I was not able to reach the Palais de Justice. I fear that the soul of Monseigneur de la Fare is lost forever. Was he killed? What has been done to him is a fate worse than death. Far worse. But I could go no further. There were so many bodies, so many innocents strewn about the square, the air there. There was something sinister about it. I felt it poisoning me, body and soul. Страги. As for getting back to the Société, it's hopeless. The streets are teeming with machines, but the machine that is wreaking havoc in the area around the Palais is colossal, much, much larger than yourself. What's more, the soul of His Excellency the Bishop has been imprisoned within his own monstrous machine. I'm certain of it. Have you seen the flames coming from the palace? I don't think anyone... What? Yeah? Вкарват ни в... предистория? I, Henri de la Fare, Bishop of Nancy, ask the Lord to bless this assembly. На това е. То някакъв папа ли е къв? Някакъв същеник. Ни усвиркам. Of the court is an insult to the misery that reigns in our lands. In such dark times, how can one conceive of hiding away to play shepherdess or tinker with clockwork contraptions? Добре. Някакво събрание. What happened? You stopped moving. I feared you had broken. I do not know. I only touched this ring. Monseigneur de la Fare's ring.
Така. Трябва да му помогнем на тоя. Какво? Къде изчезна, бе? Тарикат. Правим си сейфчето тук. Сега ще трябва да търсим това другия тарикат. Така, така, така. Добре. Мисля да използваме, уважаемите зрители. Тук имаме някакви душици. Хиляда. Деветстотин. Да дигнем левел. Flame damage. Physical damage. Шест и 400 трябва за следващия левел. Добре. Така. Реката. Тук на реката има ли какво да правим? Или... Вероятността да паднем е голяма. Ама най сме насам, то друга възможност не виждам аз. Къде имаше експлозии между другото? Така, сега. Проверяваме. Моля. Defeat the Titan. Добре, това ли е мисията? Трябва да унищожиме боса, уважаеми зрители. Това ни показва, че ние имаме мисията. Да пръснем боса. Я то тарикат долу. Да слизаме. Я тук някакви скрити айтеми. Добре.
Не е добре. Да се базикаме с тоя. Лансера го пръснах. Така. Капсули взимам доста. Така. Добре. Дойдохме от среща. Тука. Стамина елексир. Сетас. Така. Мале бос. Добре. Следващия бос е тук. Уважаеми зрители. Следващия бос е тука. Добре, откъде минем? Най-вероятно то вътре. Изрут. Този вътре изрод е бос. Така. Сега, с какво разполагаме? Разполагаме с Flame Granate 4 броя. Така. Другото ще го мислиме. Ако не стане с... Така. Хилваме тук. А? Добре. Дайте да ходим, уважаеми зрители, да видим, да се изправим с следващия бос. Който е в играта. Слагаме стамина и започваме. Това не ми харесва. Не. Е! Тък му да доджна!
Добре. Къде ме върна са? Тук ли ме върна чак? Добре. Да, това беше най-близкия. Най-близкият чекпоинт. Така. Фалкона. Окей. Добре. Нямаме точки. Или имаме точки? Са ще видим. Тук имаме. Не е това. Да си купиме гранати, ако може да си купиме. А флейм гранейт защо няма? Не е честно. Да. Не е честно. Нищо. Имаме една. Добре. Колкото толкова. Отиваме. Не си познал пич. Защото. Не тук да е. Така. Босът е тук. Сега. Какво правим? Слагаме това. Така. Не мога да разбера какво прави с това нещо. Няма значение. Да, бе! Лансера мръсен. Добре бе, то лансер откъде дойде? А стига бе.
като помощник на боса ли дойде или просто някак си се разпална там? Грузника му. Или той лансър дойде от някъде? Чака! Изрът мръса. Добре. Така. Я вижте какви схеми има тук. Ново оръжие ли има? Я тука. Некви пистолети ли е това? Добре. Някакъв пистолет. Дай да ще пробваме пак. Това е много огнено оръжие, уважаеми зрители. Не? Ха-ха, добре, бе. Добре, лансер, значи идва на помощ. Няма проблеми. Няма никакви проблеми.
Така. Добре. Чакай, бе. Лансър видяхме, че идва на подкрепление. Така. Айде, уважаеми зрители! Малко бях притаил дъх, за да не ме пръсне за пореден път. Но пръснах поредния бос. Не знам това, за мен е мини бос. Или другите са свръхсилни някакви босове. Нямам идея. Но все тая. Важно е, че имаме прогрес в игричката. Продължаваме нататъка. Лансера. Нови дрешки. Ай, добре, защо така са? Мале, шапето, това не ме кефи, между другото. Така. Тука. Дига ендюранс. Стамината. И флейм резистанс. Добре, бе. Флейм резистанс намалена. А ето го лансър. Жив е той, жив е там. Седи и се чуди какво се... А. Дайте нещо... Да не ви да сме припълнили мястото, за да... Аха, преди един изстрел се запалват тия оръжия и ги...
биеме така. А. Е, добре, де, как да отключим? Два честа така ще изгуба. Нищо. Прожаме съм. То да не го линчуват. Ще изгледаме, уважаеми зрители, тук синематика и ще сложим край на днешното епизодче на Steel Rising. Още един бос пръснахме. Прогресче. Бягат. А, добре. Златния кръст. Идеално! Идеален момент, в който да сложим край на епизода. Чекпоинт. Да, тук ще сложим край. Ако клипа ви е харесал, уважаеми зрители, цъкайте лайк. Абонирайте се за моя канал. И много скоро се виждаме с следващия епизод на Steel Rising. Това беше всичко от мен. Чао, чао!